И какво става, хора? Аз съм Слави и днес снимаме на клипчика, че играем играта A Game About Digging a Hole. Игра, в която просто копаеме дупка. Да, ще копаем дупка. Така че този клип ще бъде супер странен. Сега пускаме играта, ще копаеме дупки. Много вид. Unreal Engine. Ето я, A Game About Digging a Hole. Ще копаем дупка. И то доста дълбока дупка. Моля си видя мишката. Явно. Може би не. Играта не ми го е позволила явно. Да, фак. Хора, стана. Просто реснах играта. Така стоите само се да правя така, нали? Добре, готови сме. Само да видим настройки, English, бла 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 бла. Така. Пускаме New Game. Само тази музика ще намалиш от отвратително. Ако чувате папагалите ми, просто съжалявам. Шефа на релефа is coming. Нещо за продаване, само 10 000. Със съкровище вътре. Вземете сега. Нали, купете сега и станете богат. Окей. Омага, лопата. Супер мега дигър 3000. Супер мега копач 3000. И експлодира, когато няма батерия. Окей. О май fucking Jesus, чайте малко, че DPI-ът е много бърз. Мисля, че така е добре. Не добре. Mouse sensitivity. Минус 7. Окей, хора, просто купаем дупка. Това ще бъде много странно. Мале колко дълбока и широка направихме. Уоу, какво е това? Аз дори не мога да влезна вътре. Материал find. Открихме камъни. Бати широката дупка. Батери, Ще изчака малко това батери. Мисля, че точно тук трябва да си купаем на инвентори фул. Тук мога да апгрейдваме. Това какво е? Save game. Yes. Както и да е. Така нещо мога ли да правя? Не имаме компютър. Мога бе. Мога да продавам. Сел. Мога има текинт. Какво мога да направя с тях? Си презареда батерията. Супер. Аз продължавам да купа нашата широка дупка. Така да мога да се каже широка. Искам по-хубава лопата. Това не става за нищо.
Чайте така да почнем малко да разширяваме по-нататък също. Хора, това е супер. Вот какво е това? Това пак е камък. Дай, това е доста голям камък. Тъпто, че не си виждаме героя. Ама чакай, на мен инвентара ми е пълен. Ами, всякакво имам. Пак имам 3 кинта. Добре, и сега отиваме тук, зареждаме за 1. И сега ни трябва още 2 камък, че мога да апгрейднем лопатата, тичай. Това какво е? О, въглища! О, маги, това може да струва по-скъпо. Кол. О, едно коло е равно на 2 кинта. Супер, имаме 6. Нека си апгрейднем лопатата. Колко по-голяма става. Yes. Мале, някакво правиме, бе. Бати лопатата, човек. Това е доста найс. Така май още въглища, да. Окей. Още въглища и инвентори с фул. Нека сега продадем 6. Инвентори от 3 до 6 слота. Лопата. Имаме джетпак, динамит, лампа имаме. После ни трябват лампите. Ами мисля да пазя, да си купа, нали, пак по-хубава лопата. О, камък. Защото да купа още по-надълбоко и да открия по-хубав материал и тогава да се апгрейдна много инвентар. Всъщност това така няма как да стане, ако не се апгрейдна инвентар. Така че апгрейднахме инвентара. Сега ще трябва да отида да апгрейдна и батерията. В смисъл да взема малко батерия. Батери критикал. Батерията е критична. Буквално ние в момента сме out в батерия. В управа. Ето тук. 2 за да чарджем батерията, готово. Няма се да има някакви апдейти на играта, защото бях видял, че е доста кратка. Въглища. Пак въглища. Там пак въглища. В смисъл, нали, примерно да има още повече видове лопати и някакви такива. Просто да направят някакво разнообразие на играта, а не само така да е. Батери лоу, кога бе, брат? И също хора, ако ви хареса този клип, не забравяйте да лайкнете, да се абонирате и да пишете коментар на коя друга игра искате да играем. Добре, нека продаваме. 5 сме открили. Така. Батерия, ето, може да апгрейдам от 100 до 200 сайз. Добре, апгрейдваме батерията. Сега имаме ултра гига много батерия. Така, въглища. Сега ще трябва да апгрейднем инвентара след малко. Тук камък, още камък. Търся специално въглища, хора. Да спамвам малко по-чисто тъпите руди, бе. С какво се клека? Можем ли да клека?
Не. Я тап. Имаме 2 камък. Не. Да, 2 камък и 1 въглище. Въглище. Ясно. Ето още въглище. И още. Вече сме на 2 метра под земята, лате тук горе. Жиз. И... Да, тук трябва да си направя стълбичка. Добре, нека ги продадеме 10. Вече има 15 квинта. Нека видим, нищо не мога да апгрейднем. Май ще събираме за лопатата. Защото да мога да купаем още по-надолу. По-големи дупки. Колкото по-надолу, толкова по-добре. Камък. Батери лоу. Чакай малко, бе. Не е лоу още. Но мисля, че след малко трябва да купим и джетпак, който 100% ще ни хаби от енергията. Верно ли нищо няма от Кирил? You run out of energy. Загубил съм си. Чакай. Тъмън изкопах една хубава орла, брат. Тук се едно вече няма мой излез на малко. Брат, аз тъмън открих нещо като такова, бе. Като какво открих, бе? Като онова, бе, в Майнкрафт, така се каже. Онова кафявата ора. Буквално също открих, човек. И тук ще го загубих. Иначе отключихме някаква нова ора. Object detected. Какво това е? Добре, заставам тук и то ми пише тук надолу да купая. Това просто е така си излиза. Ето тук така. Някъде тук нещо има. What? Инвентарито ми е фул. Аз излизам, ако мога. Така. Добре, 11. Окей. Презареждаме батерията и вече имаме 13. Сега слизаме долу. Айрон! Ето какво е било това, дето сме открили. Айрон, кол в момента взехме. Там какво вижда на камък. Пак айрон. Добре, това пищи, ама иначе нищо няма. Камък. Айрон е това. Супер. Окей, нека видим колко е айрона. Би трябвало да е 3. Нека видим.
Един Iron 3. А не 5. Аз съм открил 3.15 кинта, човек. $32 имаме. Добре, нека презаредиме и апгрейдем лопатата, която вече си стана нормална лопата. Уоу. Този път прави доста по-дълбоки дупки. И пише с по-голям радиус. Какво е това? Money турбичка с пари открихме. $24. Супер. И вече сме на 6 метра под земята. Добре. Така. Or destroyed. Как се щупи? Инвентара ми е бил пълен. Fuck. Добре, по някакъв начин излезнах, ама имам чувство, че в момента ще трябва да купа джетпак. Така че купувам джетпака, речарджвам. Следващото нещо, което мисля да апгрейдна е да е инвенторите, човек. Space? И аз мога да търкат водите. Чакай, сега се осъзнах какво е засичало радара. Той е било засичало тази турбичка с пари. Ясно. Хора, така по-надълбоко този има да става толкова тъмно, че нищо не мога да се види. Не знам вие на камерата, ама аз нищо не виждам. Айрон. Още айрон. Камък. Въглища и тук бяхме. Трябва поне да разкопаваме, така открих камък. И така. Не! Абе, брат! Баре, думкай се, бе! Майко, брат. Че разкопая. Няма да разкопавам. Нека ги продадем тия неща. 17. 31 имаме. 3 за речардж. Ти ще кушаш ли си? Шит. Добре, нека слим надолу, някъде бях видял въглища. Не знам къде е, май тук си открих. Открих си айрон. Още айрон. Ето ги въглища. Ето още. Инвентори с фул. Още 17 вече, имаме 45, апгрейдваме инвентара, даже ще речаржем батерията. Абе, брат, как си щупа крака. О, my god, айрон. Още айрон?
Супер. Този път инвентара ни е до 12, така че иначе до сега сме го запълнили. Значи имаме 3 iron, 4 coal, 4 по 2 е равно 8, 3 по 5, 15 и 8, 23 кинта. Battery low. Чай взема ето iron тук. И ето камък. И ето този iron. Да бе, знам бе. Така, 36, мале. Направо чардж. Фулваме хилта и апгрейдваме батерията. Yeah. Ето така. Като гледам, май ни трябва още по-дълбока мина. Колко трябва да е дълбоко това, човек? О, куче. Какво да направя? Няма ги в момента. Омага, верен ли си, рад? Няма ли някакви мини в тази игра, някъде да падна нещо, Копър! Преди малко това си мислих, че открихме. А не айрана. Иначе тук ще открихме копър, супер. Може да струва повече. Айран. Да, много айран. Кол. Тук е златна мина. Още копър. Айрон. Не. Брат. Човек. О, майко. Мале хора, вижте как останахме на една точка. О, майко. Мале, ако съм забил такова, това цялото е било 57, брат. Трябва ни 100, за да апгрейднем лопатата, така. И другите неща. Слизаме надолу. Ма внимателно, не си чупиш краката, О! Какво? Диаманти! Омага! О, фак, какви са тия дупки? Това е силвър. Още силвър. Сега не знам откъде се върнах. Аха. Какво викаш? Изнасилиха, ма избягах. Аз снимам. О, шит, сауър път! Така хора, тук един приятел дойде, ние докато... Аз тук където копая дълбоката дупка. Нека какво ще апгрейднем лопатата. Омар, трябваше да взема тъпа лампа, бе, човек. О, шит. Fuck away. Кой? Ивелин. Да, ще карам с Ивелин и с Иван после.
Не знам как. Майка му се надява да му даде байка. Брат, обади му се и му кажи, че снимам и ми го дай. Battery critical. Дали мога да излезна? Омага излезна. Не бе, тук говори с него. То не пречи. Слави снима. Той за това ми ти дига. Да ти го дам ли? Да ти го дам ли? Той снима. Дай ми го. Фетил. Ало, кажи. Пеш ли? Бладмо. Не знам, ще видим. Иначе ще излеем. Ай след 10-15 минути. На една игра дето копа дълбока дупка. A game about digging a hole. Ай. Така хора, един приятел ми звъня и... Де знам какво ще правя на моят? Той на мен не ми се ходи. Добре, хора, там долу няма след, защото аз не е лампа. Ма открих Майран. Представя си какво ще бъде като слем на 100 метра под земята, па ние сме на минус 8. Много не е слави. Има нов вкус. Бледи оранж. Fuck off. I don't know. Това ми изкара очите. Try these sour skills and share them with your friends. It's dangerous. Are you ready? No. Ба, това още е кисело. Аз се опитвам да му изсмуча сока, защото е кисел. Това работа. Знаете ли, ще скача нагоре, аз събрах там някакви орове, просто да мога купа една лампа. Ома тя струва 25. Към 1000 метра надолу има сняг. Какво? F1, айде имаме лампа. Ма ти кой си гледал, че играе, че знаеш? Не нали съм я играл в Ръба. РП. Робокс. Той има. Ми да, е това. Тя ама е с друго име просто. Иначе ето. Мале хора, тук колко орове има. Футфал е. Да, копър. Каквото... Това парче копър, аз трябва да го купа с... Да я знам, брат. Battery low. Ме, щупи хора. Его, буквално същата. Мале хора, аз буквално съм... Човек, аз буквално, виж, аз съм без батерия. Сигурно има някаква чертичка, дет се вижда, че имам батерия, аз буквално... Кое виж? Да, вижда се малко. What the fuck? Ето. Същото има ето към магазинчето за апгрейдове. Инвентори и батери. Ще апгрейдна джетпака и ще апгрейдна и батерията. И слизаме долу. Това тук май е силвър. Да, открихме силвър.
Да, брат, паднах от 1,5 метра и си чупи кръка. Копа, райрон, така, ама какви дупки пръста. Друга игра бяхме изтеглили. Вчера. Освен да, за дупката. Ами, да, съм в My Neighbor. Друго? Да, знам. Не. Друго не знам, ще видим само. Ба, хората, има няколко дупки тук. Да трябва да отидем след малко. Сега отидем да купувам лампи. Тъмна съм full inventory. Стои 15 мале, ама ние взехме да ги правим, бе. Jetpack. Ще му апгрейдна силата, ще не става за нищо. Виж, после ще идваш на да караме. Но. Аз трябваше да купа лампа. Не само си намали звука. Hell Watermelon. Динарада. Не дай това кафявото. Това, което трябва. И това го ядох аз Bloody Orange. Ще изям Hell Watermelon. У мен хора, ако знаете какви са и бомбони, а не в момента. Те са на Sour Patch тия бомбони. Всъщност преди съм го отворил. Ето това е бомбона. Само го видите, сега ще го отворя, ще видите какъв е гал. Само че ако мога да го отворя. Но да. Това цялото бялото по него е киселина. Само къде такъв е. Вечеря, брат. Съм пробит очите. Това е моето много хубаво. Да, видя ли за какво ти говорих? Мадафакър. Нещо, че тук дината е най-кисела. Сега идеята. Ти ако не смучиш сока, нещо, че ще ти продължава така много време. Майка ти да е. Жива и здрава. Това защо е? Памаш супи кака. Омага хора, дупка. Можеш ли да си глътнеш езика от кисели? Не знам. Защото ако може... Хора, тук долу виждам силвара малко. Слезна долу. Чакай някой бобър долу. Сигурно. Мога да има някакви чудовища, кой знае. В играта би трябвало да има нещо, дето подзема. Да, има зомбита. Буквално има... Зомбита в Roblox писал. Ма тук не знам. Не, даже в Roblox малко сега бях копирали Minecraft, защото имаше спаунер на зомбите и трябваше да го щупим. Да. The fuck? Ако направя така лампата, чупи ли ми се? Човек, тя лампата ми не се държи никъде. Не държи се. Не се държи. Лампата левитира. Какво това е? Хора?
Какъв е то бидон с камък? Ето това камък ли е, бе? Брат. Я го виж това, бе, какъв камък, бе. Това бати бронираната стена, човек. Това кости от динозаври ли са? Някакви търсни фусили, бе. Не, ти нормален ли си това го изкопа? То би трябва дрелката. Хората, това не е нормално, аз нищо не откривам. Копар. О, силвър. Още копар. Inventory is full. Маля е 120. Ето го апгрейдваме инвентара, чарджваме батерията. Трябваше си взема една... You haven't saved the game for 30 minutes. Не съм сейвнал играта от 30 минути. Че нормален ли си? Толкова ли да клипува? О, шит! Ивчо? Къде съм аз? Слави, нали помниш телефона в Яворов? Samsung Galaxy Z Flip 6. О, не мога. Какъв от това, бе, брата, къде отива маза, бе? Изядох се зъба. Не, шугам се. Просто го сготви. О, брат. His mother. Уид да прахосмукачка. Oh, yes. I hear it. He's fucking gay. Но той един силвър е бил 20, бе. Така. Нека купа 2 лампи, чардж на батерията, full health и ще купа един динамит. Не, тази песен какво чува, брат. Не, Ивчо, не. Аз го май виждам силвър, лад, вижда се. Какво е това тука? Някакъв ключ взех! Това е, като стигнеш там в пещерите има често май. Ако е за това да е. Да, имаш. Чакай, какво? То между другото преди да включим много рядък, не знам как го намери.
Абе, къде отива маза? Какво се държи, бе, брат? Брат, знаеш колко ми пука? Я тук една лампа и... Ето тук сега надолу мога да открием нещо много. Виж, Майкъл Джаксън лежи. Та песен много. Изригнах на клип, брат. О, шит. Хора, извинете, ама малко. Това беше от тия бомбони в Sour Patch. Абе, брат, защо се влизам в някакви дупки, в които има... на твоята дупка. Колко силвър има тук, човек. Глей, пред ми тук що как минах, бе, брат. Дай ми да мина, бе. Абе, аз къде влезнах, откъде излезнах? Сега какво правя? Ето видя. Трябваше изпълня динамита. 190 маля. I'm just gonna come in your mother to the father. Пишете долу в коментарите дали искате предизвикателство, колкото пъти умра на Brawl Stars всеки път ядем по... Не, ще бъде май много лесно. Какво? Това май ще бъде много лесно, ако умрем 3 пъти в Brawl Stars и ядем по един Sour Patch. Толкова ли ще е трудно? Не. Брат, паднах 10 пъти краката си. Тук нямаше ли... А пише ми даун. Пишеше ми надолу. Ето тук надолу. И открих силвър. Брат, аз виждам някакви... Злато! О, мага, хора, открихме злато. Направили са много тресещ звук. Супер. Хора, какво е това, бе? Не ми дава го чупа това. Пише ми сяпаъп. Е, добре, бе, как бе, човек? Вчера Иванчо и Венеция са снимали в мола Иван и Венеция да телефона, знам какво се снима.
Това тази игра с множество каска. Ясно. Така, 335 хора забогатяхме. Обаче хора, тук ще бъде този епизод, защото апгрейднахме си лопатата, да? Upgrade to drill. Еми хора, до тук ще бъде този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да лайките, да се абонирате и да пишете коментар на която друга игра искате да играя. Аз бях Слави и до следващото видео.